В петъка вече сме до толкова уморени, че ни идва да махнем така с ръка и да загърбим организирането и планирането на каквито и да било задачи, с които още в понеделник просто ще трябва да наваксаме. С две думи, жертва сме на бърнаут. Диагноза ли е или просто лесен начин да се оправдаем за апатичността и мързела си? Въпросите поставям пред Томчо Томов, който е ръководител на Центъра за оценка на компетентностите в Стопанската камара. Добър ден! Добър ден! Действително диагноза ли е този бърнаут? Или е просто състояние, което се опитваме да оправдаем собствената си... Какво? Ами до някъде и двете. Бърнаут е състояние на ума, на психиката. Душевно състояние, което обаче нарушава ценностната връзка на човек с неговата работа, професия, променя личността му, променя тотално живота му. Така че... Бърнаут е много коварен. Той дава първоначално симптомите на стреса, но след това ескалира и когато стигне до диагноза, ако има кой да постави все пак, защото хората избягват да ходят при психолози, психотерапевти, и когато стигне до диагноза, вече става късно. Твърде късно е. Според статистиката на Евростат, 55% от болничните дни, които ползваме, са точно заради това професионално прегаряне, наричаме го бърнаут. Къде се намираме ние на картата? Според Световната здравна организация, 630 милиона работещи в света страдат от бърнаут, от депресия, от емоционални разстройства. В Европейския съюз някъде около 24% са засегнати в една или друга степен от бърнаут. България няма много така представителни изследвания, но са изследвани рискови сектори, рискови професии, където всеки четвърти потвърждава, че е в напреднало ниво на бърнаут. Как се поставя тази диагноза? Да, какво се изразява? Апатия, депресия? Значи има четири области, в които се проявяват симптомите. Първото е по отношение на работата. Както казах, ти изпитваш фрустрация на... по-ясен език, ти си разочарован, обезсърчен, отчаян, надеждите ти, очакванията ти са се разминали. Това е един начален етап. След това ставаш вече все по-неработоспособен, все по-нефокусиран. Започваш да ти се струва, че всичко на теб се случва, че те преследват неприятностите, че не можеш да контролираш събитията. Въпросът се, защо все на мен, бе? Защо все на мен? Просто психиката ти, когато е настроена на тази вълна, ти възприемаш всичко. Знаете, принципът, чашата е наполовина пълна, наполовина празна. Втория много характерен аспект, това е емоционалното опустошение. Ти да се уморяваш, изнервяш от общуване с хора, искаш да се скриеш от всички и от всичко. Ставаш подозрителен, нителен, не се доверяваш. Не се доверяваш и на себе си, губиш вяра и в собствените способности, не се доверяваш и на другите хора. Ставаш язвителен, критичен, много често конфликтен, дори циничен. Това са етапи, които следват един след друг. Това или могат са няколко да се... симптома, които се проявяват в така вече сравнително напредващия стадий на бърнаут. И другия аспект е отношението към живота. Нито можеш да се зарадваш, нито можеш да се натъзиш. До такава степен се чувстваш опустошен. Много сериозен е бърнаут. Има ли икономически последствия от бърнаута? Икономическите последствия, нали, освен здравословните и така нататък, икономическите последствия са много сериозни. За съжаление, ние все още не ги изследваме добре, не ги оценяваме. Те са два вида. Едните са директни. Примерно, болничните, за които споменахте, само за миналата година 870 милиона струват разходите по долу за обезщетение за нетрудоспособност. Половината от тези разходи, според статистиката на Европейския съюз, са за бърнаут. Работодателите ежегодно плащат около 200 милиона разходи за болнични. Към това трябва да прибавиме проблеми с трудоустрояване, с професионални заболявания и много други неща.
Индиректните разходи пък са свързани с понижена лична ефективност, понижена корпоративна ефективност, производителност, конфликти, травматизъм, трудов. Вие споменахте в анонса около дори над 30-50%, 30% от причините за травматизъм са свързани с преумора, вследствие на бърнаут, разсеяност, невъзможност да се фокусират, стрес висок. При също един проблем е текучеството. Около 50% от хората, които напускат, са в една или друга степен на бърнаут. Разочаровани, фрустрирани, така преминали през конфликтни взаимоотношения, работили в лоша атмосфера. Преодолимо ли е? Лечимо ли е? Не знам как да употребя правилния термин. Бърнаут няма хапче, няма имунитет срещу... Няма ваксина. Няма ваксина. Но тя е в нас. Изключително важно е да... обърна внимание на себе си. И следователите казват, прегарят тези, които горят в работата си. Трябва да внимаваме какви амбиции имаме, дали съответстват амбициите ни на уменията. Трябва да балансираме работа с личен живот. Трябва да балансираме това, което искаме, нашите очаквания, да ги приземим, т.е. да балансираме идеи с реалност. Изобщо трябва да се опитаме да живеем по-хармонично, по-балансирано. Изключително трудно постижимо във време, в което е неминуемо да си времето, носим работата вкъщи. И обратно. Да, дори и вкъщи, да, тези, които работят вкъщи от дистанция, също се наблюдава високо ниво на... Тогава на практика нямаме почивка, от която така много се нуждаем. Света се променя много динамично, много е непредвидимо всичко, тревогата нараства, кризи, заобиколени сме. Трудно усещаме, не можем да контролираме събитията, себе си в това, това време. За говори и сериала на БНТ «Тревожност», за който ще говорим и малко по-късно. Да. Благодаря ви, че бяхте при нас. Благодаря ви. Сигурно се надявам, че така можем да се опазим по някакъв начин от синдрома на професионалното прегряване.